Сега казваме добро утро на първия гост в предаването ни. Това е Яне Янев, който от близо година, струва ми се, съветник на министър-председателя Бойко Борисов по въпросите на корупцията, антикорупция, конфликт на интереси добро и така утро. Нататък. Всъщност добро той утро. Самия обяви, че е изпратил на Бойко Борисов прословутия SMS, заради който Лозан Панов го показа и на журналистите, че има такъв СМС от Бойко Борисов, с всички съмнения, че някой от Висшия съдебен съвет, независимата съдебна система, докладва в реално време на изпълнителната власт, нещо, което е, меко казано, недопустимо. Колегите, сега ще ви покажат СМС-а за всички, които са забравили за този конфликт от края на миналата седмица. Ето го СМС-а. И с две думи да кажем, че да. Защо беше скандално, имаше такава реакция, че не би следвало изпълнителната власт да е наясно какво се случва в независимата съдебна власт, да не се докладва, да няма картица, да няма хора, които всъщност са подчинени на министър-председателя. Яне Янев обаче саможертва ли е това, което направи? Та изведнъж каза, аз препратих СМС-а. Добро утро и добре дошли. Имате няколко изказвания в последните дни, но основното, което буди съмнение, че сте вие, е това, че може би прикривате някои. Заради граматичната особеност не го приехме, именно предложението. Ние не го приехме. Ние, членовете на Висшия съдебен съвет. Да дойдете във Висшия съдебен съвет, ние не го приехме. Тоест, обяснете това недоразумение първо. Става въпрос за колективен орган. И тогава, когато има една или друга кореспонденция, нека да не се вглеждаме в граматическите детайли. Нека се вгледаме този път. Защото ако се вгледаме, трябва да направим един урок и да се върнем в 5, 6 или 7 клас и да направим анализ на просто или на сложно изречение. Не, става дума за вярно и за вярно. Къде кой изпрати СМС? СМС-а вече казах кой го изпрати. Кой? В ваше учудване тази сутрин видях дори, че сте анонсирали дали някой не прикривам. Не, никой не прикривам. Бях длъжен, след като министър-председателя в парламента каза, че негов съветник е изпратил СМС-а. Не съм човек, който да се крие и това не е присъщо за мене. Бях длъжен да кажа пред обществото, че аз съм изпратил СМС-а на премиера. А кой е автора и кой на мене ми изпраща СМС и не един, а много, това е лично моя работа. А той не лъжи ли? И... защото се оказва, че никой не е искал официално да бъде викан, привикван, изслушван премиера. Оказва се, че такова нещо няма. Някой да не би да се опитва да трупа актив пред премиера, дали се подмазва или не, е друга тема, но не го ли подвежда с грешна информация, че някой е искал да го привиква, което го е подразнило, та да му докладва превантивно. Че го е спасил. Вижте, че са го спасили. В Висшия съдебен съвет и в кулуарите, и в кабинетите, и в заседателната зала на тема привикване на премиера се е говорило поне 50 пъти. На вас кой ви каза? И сега най-важното е да излезе официалния протокол от заседанието на Висшия съдебен съвет. Забележете, още няма официален протокол. Тогава, когато заседава Министерския съвет, има стенограма. Тя е открита и вие, журналистите, можете да четете. Веднага, щом приключи заседанието на Министерския съвет. В Народното събрание по същия начин може да изискаш експресна стенограма и да прочетеш. За това е ясно, че член на ВСС го е изпратил тук. В този час, в който нито една медия не е съобщила какво се случва вътре. Няма такова нещо. Имаше ваши колеги журналисти, които бяха в час и видяха това онлайн. В 12:14 никой не го е съобщил. Всичко, което се случваше там. Ама не, подробностите са също важни. А може ли... защото искам да поясня нещо друго. Да, за да изчистим самоличността, която вие не искате да разкриете, на човека, който изпратил СМС-а. Той е член на Висшия съдебен съвет, да или не? Не е член на Висшия съдебен съвет. Що пише тогава така? Не го приехме. В качеството си на какъв той защото се изказва от името на Висшия съдебен съвет? Защото работи отдавна в администрацията на Висшия съдебен съвет. И присъства на заседание на Висшия съдебен съвет. Той познава практиката не само на този Висш съдебен съвет, а и на предишния и по-предишния и знае как се случват нещата. Не докладва на премиера, а на мен. Той е, че вие премиер ли сте? Пише... аз не съм премиер.
Я покажете пак SMS. Човека, който ми е препратил SMS-а, е служител в администрацията. А защо ви пише на вие и се държи с вас като с премиер, обръща се към вас като към премиер? Лозан Панов отново предложи да ви викаме. Вас ли трябва да викат, господин Янев, във Висшия съдебен съвет, защото трува ми се Борисов, да ви викаме във ВСС по записите за двете каки? Не го приеха. Вие трябва вас да викат или вие сте Борисов? Това ви, че е с главна буква, не се вглеждайте. Не, че е главна или малка, а че е ви. Лозан Панов отново предложи да ви викаме в ВСС, пише някой на Яне Янев. Тоест, вие да като има предвид, че трябва премиера. Да вика премиера. Тоест, пишейки на вас, човек трябва да има предвид премиера. Съгласен ли е премиера за това отъждествяване между вас и него? Не става въпрос за такова отъждествяване, а става въпрос, че човека, който ми дава информация, е наясно, че би следвало нещата да са прозрачни, а не да става така. Не да става така, Добре. Хората могат сами да си направят извода дали това е писано на вас или вие сте се появил в ситуация, Последствие. В която искате да направите добро впечатление. Разбирам второто като ваша мотивация, обаче не се връзва фактологичната част. Иначе емоционалната, че искате когато да изкарате от ситуация премиера, не, разбирам. Когато разберете за още няколко СМС-а, няма да разсъждавате Кажете. Така предубедено. Нещо повече. Вие още сутринта анонсирахте, искали Янев да прикрие някой. Как да повярваме, като не е написано... Вижте как е написано. Ама не, вие не искате да вникнете в това, което ви казвам. Дали се пише на кирилица? Дали на латиница? Не смените темата. Обръщението? Участниците? Подлога? Няма никакво значение. Е, как да никакво няма. Значение, защото това може да е някаква легенда. И аз не искам да си... А да си пишете складове? Разбира се, аз не искам. Следващите SMS-и, ако ги прочетете, те по същия начин са адресирани до съвсем... Защо си пишете складове? Ами вие нали видяхте, че цялата държава се разтресе от двете каки, които в крайна сметка показаха състоянието на съдебната система. Нали видяхте какво е нивото? Говореше се от сутиени до прашки. Да, видяхме какво е нивото. Това ли е... Само цитат от записа с двете каки. От разговора, един от разговорите, които са пускани, се споменава името на члена на Висшия съдебен съвет Димитър Узунов, който между другото е избран от квотата на вашата партия във Висшия съдебен съвет и според двете каки, особено според шефката на Софийския градски съд, тогава Владимира Янева, той е човека на Бойко Борисов във Висшия съдебен съвет. Опровергайте ме, че не Димитър Узунов е автора на този СМС, а вие се опитвате да прикриете и Димитър Узунов и топлата връзка на Бойко Борисов с Висшия съдебен съвет чрез него. Какво да ви опровергавам? Вие хвърляте в пространството една теза, която не се позовава на никаква фактология и казвате опровергайте ме. Питам. Ами, той ли е? Това е съвсем отделен въпрос. Не е той. Освен Димитър Узунов, аз познавам от Висшия съдебен съвет доста хора. Значи, от вашата квота, от вашата партия за това... Ако започнете да правите разследване, ще стигнете, че имаме роднини във Висшия съдебен съвет. Защо ни хора докладват от съдебната власт на изпълнителната? Това е проблема. Не става въпрос за докладване. Вие трябва да разберете следното нещо. Че в съдебната система има тежък проблем. И проблема е свързан не само с нарушаване на правилата на функционирането на независимата съдебна власт. Проблемите са и на законодателно ниво. Предстои да се приеме почти изцяло нов закон за съдебната власт. Ако продължи да се прикрива истината, какво се случва в съдебната власт, тогава отново и отново ще имаме не само доклади от Брюксел, но и хората ще излезнат на улицата. Защото повече не бива да се прикрива това, което се е случило през последните 25 години. Вие дори прикривате в тази ситуация, кой докладва на едната власт, без да има право да го прави, не е редно, пък искате да се разкриват по-сериозни недъзи. Няма ли противоречие? Какво докладва? Докладва, че са написани решения на съда в някоя чужда кантора и някой съдия ги е подписал ли? Какво докладва? Докладва, че някое решение е поръчано от Софийски градски съд или от районния съд и е платено на друг,
за да може да бъде написана оправдателна присъда за някой престъпник, който би следвало да бъде осъден на 15 или 20 години, а той е осъден с условна присъда. Това ли се докладва? Не, подобно нещо никой не си е позволявал. А тук става въпрос за нещо, което е редно да се разбере най-после. Лозан Панов в момента говори много остро и много политически, за да може да прикрие това, което всъщност се случва в най-ключовите съдилища в Република България. Това е районния съд, това е Софийски градски съд, това е апелативния и това е Върховния касационен съд. Защо прикрива и как успява да прикрива едновременно толкова много неща с... Защото целта е определен кръг хора, определено лоби да узурпира всички тези четири съдилища, които изброих. Единственото все още не са превзели, това е апелативния съд. И затова пуснаха като мюре за отстрелване Нели Куцкова, защото знаеха, че тя е политически обременена и е вързана по един или друг начин с политиката, а целта е съвсем друга. Кой е кръга, който иска да узурпира съдебната система? Целта е Владимир Йорданов да оглави апелативния съд. Кой е Владимир Йорданов? И от тук нататък ще стане ясно каква беше ролята и каква е ролята в момента на същия Владимир Йорданов. Кой е той? Дайте малко повече информация за него. Той е съдия, който изпълняваше длъжността шеф на Софийски градски съд преди да изберат Топалов. Пуснати са един куп незаконосъобразни заповеди. Може да разбера, извинявайте, абсолютно се обърках от цялата тази информация. Касационния съд, шефа на Върховния касационен съд Лозан Панов иска какво да направи? Този човек да стане шеф на апелативния съд. Точно така. Каква е цел? За да може всички четири ключови съдилища да се ръководят от техни хора. А кои са те? Кои са те, лошите, тези, които са в този сценарий? Ще стане ясно съвсем скоро, всъщност, че целта не е реформа в съдебната система, а целта е едни административни ръководители да бъдат заменени с други административни. Точно така, персонални. Кои са авторите на този сценарий? Авторите на този сценарий са много, но жалко, че председателя на касационния съд прикрива тези неща и говори, говори по принцип като кандидат президент. Той показа СМС-а. Това ли е проблема, че показа СМС-а? А преди това какво направи? Какво? Отиде в кулуарите, звъня по телефона и попита човек извън съдебната система дали този СМС трябва да слезе при журналисти и да го покаже. Тоест има консултант или диригент, това казвате? Да, има. И то не един, а няколко. Кои са? Един от тях във всички... Значи ви сериозни информатори имате във Висшия съдебен съвет, даже в кулуарите на Висшия съдебен съвет. Да, разбира се. Това е публична институция. Това не е затвор. Един от тях е при всички случаи кой? Един от тях във всички случаи е Христо Иванов. Христо Иванов вече не е част от съдебната система. Вие не подкрепяхте ли в един момент Лозан Панов? Вие даже обявихте, че се връща в надпревара. Много ви благодаря за този въпрос. Да, тогава, когато Лозан Панов беше в Пирогов и имаше съмнение и службите работеха по този казус, дали не му е оказано въздействие да се откаже от надпреварата, аз направих публично изявление и го подкрепих. Защото всеки, който е в такова състояние, би следвало да получи подкрепа. По медицински съображения сте го подкрепили. Разбира се. Добре, СМС-а, няма да кажете кой го е изпратил, но твърдите, че... Дали е било убедително или не, зрителите преценят, твърдите, че е изпратен до вас. В формата граматическата, в която е изпратен този грамотен служител. С голям стаж. Така, и да приключим. Как си изпращаме СМС-ите не е важно. Важно е какво се случва в съдебната система. А важно ли е дали вярват зрителите? Вярват. И нещо друго е много важно. Зрителите и като цяло българския народ да разбере, че най-после ще започне истинска реформа в съдебната система. А няма чрез говорене нашите да отстъпват на вашите. Това е схемата, по която се работи 25 години. Дано да има промяна. Много ви благодарим, господин Яни Янев, съветник на премиера, с твърдението, че текста, който видяхте, е писан до него по начина, по който е написан. Благодарим ви.